Добър вечер, дами и господа. Казвам се Димитър Шиманов. Благодаря за възможността да бъда тук и да споделя с вас една концепция, която е в основата на това, което прави някои хора истински успешни в живота. Тази концепция не е мотивационно послание, а се базира на мащабно изследване на Gallup Organization сред 2 милиона души. Обобщена е от марка за Buckingham. Водени от максимата, че въпросът е на плотно злото, човечеството продължение на векове се стремява да идентифицира доброто като проучи злото. Лекарите си следвали болестите, за да научат повече за здраве. Психологите си следвали тъгата, за да научат повече за радостта. Всеки един от нас е бил насърчаван да коригира слабостите си, за да стане по-добър. За съжаление, по повечето от нас липсва усещане за собствените ни заложени силни страни и способност да ги развием, за да бъдем успешни. Вместо това, вечно получаване, ние ставаме експерти по отношение на слабостите си и прекарваме живота си в безброй опити да ги преодолеем, докато това, което наистина ще ни направи успешни, силните ни страни, остават да напрегнати. Примерът за човека, който успява, използвайки своите силни страни, е Уорън Бъфет. На лекция през студентите Бъфет отговаря на въпроса: как изглежда пълноценният човек в живота? Ако все пак между мен и вас има някаква разлика, то тя е в това, че аз всяка сутрин имам шанса да върша това, което обичам. Ако искат от мен съвет, това е най-доброто, което мога да ви пожелая. Новаторския подход на Бъфет се изразява в две посоки. Първата силна страна на Бъфет е неумислен модел, който иска да следва, да бъде далновиден. Второто, което Бъфет е направил, е, че съчетава силните си страни с образование и опит. Ето тази формула е направила Уорън Бъфет успешен. И така, силните страни могат да бъдат от способността да се вземат правилни решения, до способността да се обичат хора с една идея. Най-подходяща дефиниция за силна страна е устойчиво почти перфектно изпълнение на дадена дейност. За да определите вашите силни страни, трябва да разберете това, което е родено от вас и това, което може да стоите чрез практика. Това са талантите, знанията и уменията. Талантите са вашите вродени, повторяеми модели на мисъл, чувство и поведение. Знанията са научените уроци и факти, а уменията са, са стъпките от дадена дейност. За да определите една дейност като силна страна на вашата личност, трябва да можете да я повторяте постоянно, с желание, без досада. А това зависи от вашите качества и ценности. Ще ви представя най-типичните качества, които се проявяват като силни страни в една или друга личност. Те определят най-големия потенциал на личността. Целеустремената личност изпитва постоянна необходимост в постижение. Организираната личност намира най-оптималния начин, за да свърши дадена дейност, а гъвкавата личност лесно се ориентира в трудни ситуации. Отговорната личност се ангажира с това, което казва и върши. Безпристрастната личност има силно развито чувство за справедливост. А комуникативната личност обича да обяснява и да играе ролята на вас, на водещата. Последното качество, върху което искам да привлека вашето внимание, се характеризира като божествен вдъхновен дар и това е харизма. Може да познавате такива личности, а да ви знаете какво точно представлява харизматична личност. Харизматичната личност се излъчва изключителен чаден магнетизъм. Тя привлича хората към себе си. Това е най-ценното лидерско качество. Откриването на силните страни е цяла философия полезна за успеха не само на отделната личност. Това е повечето програма за създаването на успешни екипи. Привличането на талантливи служители според идентифицирането на силните им страни може да стане единственото и най-важно ново революционно средство за управление на новото хилядолетие. Благодаря за вниманието.